Урок за родители. Днес световната мрежа се превърна в ежедневна среда за комуникация, работа, бизнес и развлечение. Децата ни от все по-ранна възраст са онлайн. Интернет се превърна в част от нашия живот и е част от живота на подрастващите. Те се раждат и израстват в технологично общество, лесно свикват все по-новите технологии за комуникация. За много от тях общуването в киберпространството е от изключително значение. Подрастващите намират възможност да задоволят потребностите си от развлечения, забавления и комуникация с връстници от цял свят. Новите форми на комуникация обогатяват традиционното общуване и в същото време са потенциален източник на рискове. Злоупотребите при използване на глобалната мрежа зачестяват до толкова, че в наши дни интернет се превърна в перфектно средство за извършване на много видове престъпления, тъй като санкционирането във виртуалното пространство е трудно и често престъпленията остават ненаказани. Много от хората се страхуват да влизат в глобалната мрежа, тъй като съществува риск да станат жертва на тормоз или кражба на лични данни. Всички родители изпитваме притеснения и страх. Знаем ли с какво се занимават децата ни в интернет? С кого общуват? Комуникацията ограничава ли се само с онлайн разговорите? Как да разпознаем симптомите, ако някой или нещо притеснява детето ни във виртуалния свят? Задаваме си десетки въпроси, но на колко от тях можем да отговорим? Едно от най-обширните изследвания е на EduKid Online. България също е част в това изследване. Ето някои публикувани факти. 49% от децата между 9 и 16 години използват компютър в собствената си стая без контрол от родител. 33% влизат в интернет през мобилния си телефон. Най-често използват интернет вкъщи 87% и в училище 63%. 30% от децата в Европейския съюз споделят, че поддържат контакти с хора, които не познават на живо. 88 минути средно на ден прекарва всяко дете от анкетираните между 9 и 16 години. 15-16 годишните обаче прекарват по 118 минути всеки ден. 38% от 9-12 годишните и 77% от 13-16 годишните имат профил в социална мрежа. Около половината от изследваните тинейджери са публикували лична информация в профила си. Децата проявяват по-голяма доверчивост и дават много повече информация за себе си в интернет в сравнение с възрастните. Липсата на достатъчен социален опит и социални умения водят до по-слаба преценка на ситуацията или отношения. Според подрастващите, интернет е свят без родители. Няма граници, няма правила. Затова е толкова примамлив и опасен. Точно социалните мрежи се оказват най-честата среда за развитие на виртуална агресия и често пъти това агресивно поведение прераства в тормоз. През 2004 Организацията за безопасен интернет ISAFE съобщава данните от изследване между 1500 ученици от 4 до 8 клас. Според изследването, 42% от учениците са претърпели онлайн агресия, а един от 4 го е преживял повече от веднъж. 58% от децата не са споделили с родителите си или с друг възрастен за това. В едно от друго от изследванията, повече от 30%
от участниците в проучването, имащи профил в социална мрежа, казват, че са получавали гадни коментари. Поради широката публика, тези агресивни прояви могат да доведат до силно унижение на жертвата, тъй като голяма част от нейните приятели и познати стават свидетели на обидите и заплахи. Освен това, жертвата е безсилна да изтрие коментарите за себе си, ако са публикувани в чужди профили. Други изследвания показват, че най-вероятните жертви на виртуална агресия са юношите от 13 до 18 години. Психолозите са на мнение, че поради своята специфика, тази възраст е най-вероятна за замесване на онлайн. Поради възрастовите особености, подрастващите често са склонни да подценяват рисковете на виртуалната комуникация. Те са податливи на влияние и внушения от страна на непознати партньори от интернет и лесно могат да станат жертва на педофили, наркопласьори и криминално проявени лица. Според някои изследователи на проблема, най-разпространените рискове, засягащи децата при виртуално общуване, са неволно попадане в порносайтове, регистрация и зарибяване за изпращане на порнографски снимки и клипове, получаване на сексуални електронни съобщения, картинки и предложения, комуникация с непознати, срещи на живо с някой познат само от интернет, получаване и изпращане на обидни съобщения и заплахи, преследване чрез интернет или телефон, злоупотреба с лични данни, кибертурмоз. Всеки един от тези рискове е достатъчно сериозен и заслужава да се подходи сериозно към него, но през последните години особено се разрасна едно ново явление, наречено кибертурмоз. През 2010 година се провежда изследване на кибертурмоза в 5 столични училища. Резултатите от изследването са следните. 23% от учениците на възраст 10-14 години казват, че са били подложени на кибертурмоз поне веднъж през последната година. През 14 годишните почти 1/3 от тормоза в училище се извършва по мобилни телефони и интернет. 13% от учениците са си признали, че са прилагали кибертурмоз на друг човек поне веднъж през последната година. А 3% казват, че го използват всяка седмица. Тормозът оставя у жертвите трайни следи, които лесно може да се превърнат в сериозни душевни, емоционални и психически травми. Изследванията показват, че последствията при жертвите на традиционния и кибертурмоза са много близки. Депресия, лошо самочувствие, тревожност, суицидни мисли и психосоматични проблеми, като главоболие и нарушения на съня. Методи Коралов и Иван Нигов отбелязват, че резултатите от кибертурмоза засягат всички участници в ситуацията на турмоз. И жертвата, и мъчителя, и помагащите или окуражаващите мъчители, и пасивните странични наблюдатели. Част от тях са много подобни на признаците, свързани с обичайните форми на турмоз. Например, ограничаването на контактите с други деца, намаляване на училищния успех, честото мрачно и раздразнително настроение. От друга страна има и някои по-специфични признаци. Рязка смяна в настроението след използване на интернет. Детето може да изглежда разстроено, нервно или уплашено. Пълно нежелание от страна на детето да се обсъжда дори най-общо за какво е говорило с другите или какво пишат за него другите в чата и в социалните мрежи. Както и затваряне на детето в себе си, след като изкарало известно време пред компютъра. Някой се обажда по мобилния телефон и детето внезапно затваря, често дори без да е казало нищо.
изглежда мрачно, нервно или уплашено, след обаждане или получаване на съобщение на телефона си. Понякога може да е последвано от много бързо и яростно триене на съобщението или на номер от паметта на телефона. Когато получи СМС, става предпазливо и дори боязливо още преди да го прочете. Как да постъпим, ако имаме съмнение, че детето ни е подложено на киберкиберност? Говорете с детето. Изслушайте го. Не го упреквайте и не му се карайте. Потърсете съдействие от специалист по проблема. Може да се обърнете към блог и горещата линия за онлайн